Здравейте, мене, аз съм Миро и днес почваме четвърти епизод на Minecraft в този сервер. Easy peasy lemon squeezy. Както виждате, това са шери. Адам се земя някъде. Земя да, е то. Така. Да, е, той след малко ще си ходи и затова мисля да приключим клипа след видео. Адрианчо, ще направя кофе. Ще направя кофе. Не знам. Абе, той че се моя тук, бе. На колко раз взема? Си целия. Карах ти ми, трябва да го вкарам вътре. И тук да го оставя. Добре, че аз направих кофа, да знаеш. Подарявам бутушки. Аз ще направя две кофи. Подарявам бутушки. Кожени шери искаш ли? Къде е това, бе? Стана ми един най. Крафтинг да не съм го взел. Да, това да го взел. Замивай да си. Къде? Ето тук. Ето тук. Да, там, да. Да. Там. За моя чистка маска. Точно под една си има ръка. Ами кой иска морковите? Вижте колко як се е получило, вижте. Анджела, виж. Тук е деца маса. Анчо, не така е. Адрианчо, бе. Ела. Виж къде съм. Адрианчо, към ръката ела. Абе, не нам така там е шерито, бе. Обърни се насам. Вижте как се е получило сам. Тук това е ръката, тук долу се влива, виж. Як се е получило, нали? Да. Аз имам съдилка. Адрианчо, моркови. Имаш ли моркови картофи? Аз ги изядох. Взел си морковите. Да. Добър, че имам два моркова. Имам без так 50. Знам. Нали трябваше да такова ми си аз взех 4. Добре, чакай малко. Още да ги кажа. Чакай малко, бе, ние правим градина. С моркови. Добре. Градина с моркови и картофи. Имаш картофи, нали? Не. Що не ми каза да взема, човек, каза ми, че си взел. Не, Баси умника. нямаше картофи. Имаш и картофи, точно до мен имаше картофи. Защо не ги взе? Що си мислиш, аз ще да стикам, Адам, че ти да ги вземи, колко добре ще ги взем. Пък си взем моркови. Окей, да. Не ме интересува да си взем моркови. Пази се малко да. Виж го, това не мога да. Пази се. Аз съм скъпа два моркова, да знаеш. Ти добре имаш ли? Не. Добре, че аз имам. Ама ще има ли имена там да пиши, например, Сигурно. Ние шери, ти като си вършиш, може би ще го направим, ама... Ако искате сега върви напред табелки... Айде да спим. Не, то... Зомбите точно не се включим, сега ще го включим. Чието ли? Зомбитата. Айде, почитаем след. Останаха ми с так моркови. Ти тук моркови ли съдиш, бе? Да. Защо? Чакай, земи. И сега да направим. Ще го разделим. Тия стаки изчет. Да, трябва всяка 4. Шерито, твой дядо си го няма смисъл, после ще го сташ някакъв чест и... Аз ще го убия и ще го взема. Ето ми се. Не, няма да ги го убиваш. Той ще се стои айтемите в един чест. И там ще му пазим айтемите за всеки случай, защото пак моя да дойде, когато другото лято. Добре, че направих трети чест в един малък чест. Там ще го сложим. Чудо, че ли, брони и всичко. Ще се става в честа. Да. Ама не сега. Не сега. Како е това? Трети. Да, четвърти. Четвърти. Добре. Добре да убия ламата.
сам да не мога плюй. Да, има. Берти. То няма големи, има малко. Ето нещо не На ме кога за баба ти? Тя има прака вода. топло. Не си като Зато не ти взема чак толкова Чуваш ли? живота му, да трови А май. на мен? Абе, няма. Виж, нищо не ми взима. Добре. Топлюй. Айде, бери. Нищо не ми стана. Ама няма да е малко, да ти казвам. Градината е готова. Не е малко, телита. Само трябва да върна направо белки. Добре, айде. Добре с сега. Си. Имаш ли? Не. Ма се тук, нали? Аз вземи арена. Тук са пресигна. Не знам. Аз не знам колко струва това. Аз сега ще направя червено небе. Сир, твоите лего тук, всичко, което си направиш, ще го пазим. Другата година, ако ще снимаме Майнкрафт. Ще снимам и другата година, шер тук дойде. Ма Тук ние беше. двамата ще се снимаме, нали? Сега какво пише? Да. Аз с дветата. Не ме интересува как. Не, с две ръ. Тук ще напишем ляп. Защо ляп, бе? Пише си. Мляко друго не се съди. Млякото не засъди, да. Млякото няма как ще искаш да засъди. То се дава от славите. Не знам. Да, това си го знаеш. Ами, Ето, страти малка, бе. Ма не ме интересува, напиши го ти. тиквите кога се виждам? Еми дай. Ето отвън. Карот. Ето. Дай. 4 ли си взел? Да. В принцип, те не трябваха за... Не, дръжи още по-нагоре. Не, иска само на дръж. Вижте как се получи червено, зелено, бяло. Такова. Да сложим пипа. По-добре тук. Ще варите там, малко назад. И чао хора, това беше от мен.